това полицай, респект към вас. Всички казахте един рушил, че сте с нас. Днеска блъскахте нашите деца по канавката. Защо бе? Кога си бяхте ни деца, бе? Ако вашите деца бяха там, бе, ние хора. Ние не сме против вас, защото ние знахме, че вие не сте против нас. Ние не се борим против вас. Подкрепете ни, за да защитиме децата си. Това искаме. Да променим конституцията, да работим с стотинки. Валиха си той декло, нито... Вие работите за конституцията също, бе, хора. Моля при конституцията на вас. Ние се борихме за нас, борете си и вие за нас.